Здравейте, хора! Много се извинявам, че нямаше видеа в съботите. Твърде много съжалявам за това, но просто бях много заед и имах доста работа. Но както и да е, днес реших да загрея положението с една история, която не помня преди колко време се случи, но... Да. Значи, историята се случва в училище. Любимото ми място, в кавички. Така. Всъщност не е лошо. Абе оставай сега, няма да говоря за това. Ако искате отделен клип, коментарче. Така, почвам с клипа. Та. Днес да написахме някакви работи, пускат ни в междучасие, почваме играем в футбол, бе нормални неща. Докато в един момент не се включва Митко. Митко! Който е супер нахален и досаден. И към Митко от техния, ако мога да се обърка, не знам. И какво става? Тръгвам да му навлизам и хоп! Докато му навлизам и го спъвам. И го спъвам, пич! И той някакъв... забравя да спомена нещо. Отборен беше това. Ники мина от нашия. След това почнахме играта. Вкарах един гол. Дори другия отбор ме похвали. Няма да казвам името. Аз казах името Митко. Митко, не се сърди, че ти казах името, но извинявам, нека продължавам. Спъвам го и той... Някакъв, извинявай, брат, извинявай. Някакъв... Була ти е... Да ти е... Няма го кажа. Да ти е... Сещате се. И ме псува на майка. Нашива на майка му псува. Имаше късмет, че бяхме в училище, иначе тя да си отворя устата защото устата ми е качена дупка. Като я отворя, става мрачно и студено. Така, продължавам с историята. Та поиграхме още на футбол, понавлизах му, този път не се спъваше толкова. Всеки път ми каже: внимавай, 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 внимавай. И така, в края на междучасието му казах: брат, извинявай за там дет падна. И в този момент той казва думите, които са: елате, ти къде ми се завираш, бе? Ти, ако искаш ми се завреш още малко в устата. Ми каза точно това. И аз толкова се ядосах, че тръшнах 3 пъти с краката. Ама какво да правя, бях ядосан, викам на ум някакви обиди за него. И като цяло това е историята. Ако искате още истории, не забравяйте да дадете лайк и да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпуснете другите видеа. Това видео го пускам днес, защото е такова. Защото съботата утре ще кача видео на Friday the 13. Ще играя онлайн. Абонирайте се за канала, за да не го изпуснете това видео утре. Утре 10 часа. Може би ще бъде. Не, 5 ще го пусна. 5. Ще бъде на премиера. Ако искате да го гледате. На премиера петък 13 ще играя онлайн утре 5 часа. Ето това е всичко. Както ви казах, абонирайте се, за да не изпуснете това. Чао, скоро ще има втори епизод на Майнкрафт. Наредет, не знам кога ще има клип, но ще видя. Чао. Чао, чао. Чао, чао, чао. Чао, чао, чао. Абе хора, чайте ви разкажа. Съвсем не. Което не е свързано с историята. Хаштаг бонус. Помните ли у нас старата история? Дед ви казах, че с онзи сме си подобрили отношенията. Тогава не ги бяхме подобрили още. Обаче сега... толкова много сме ги подобрили. Толкова много. Те така буквално винаги като излизаме си говорим за някакви пълните глупости.
Как е било училището, това, онова, бе, това е. Детайл, който вие не искате да знаете. Това беше от мен. Чао! Надявам се и геймплея на GTI да ви е харесал. Просто не знаех на коя друга игра да играя. И затова реших да е на GTI. Мислих да е на Minecraft, но викам, какво ще правя в Minecraft? Да, е GTI. И... това беше. Чао!